Когато търсим друг начин да започнем деня си и друг начин да живеем телниците си, когато търсим друг начин да бъдем себе си и да живеем по-своему, Шкода Karoq е тук, за да направи ежедневието ни още по-забележително. Само през януари, кросоверът на 2018 година Шкода Karoq е със специална отстъпка от 4000 лева и подарък автокаско.